ще прибави към името си и евролевица, като за това няма да е нужна пререгистрация. Така социал-демократите смятат, че избирателите им по-лесно ще ги идентифицират. С тази добавка те ще напомнят, че преди години под това име бяха парламентарна сила. Още не е съвсем ясно как ще се яви на изборите партия Българска социал-демокрация, каза лидерът и Александър Томов. Но вариантите са ясни. Или самостоятелно, или вляво, или в лявоцентристка коалиция. Днес прозвучаха и нотки на обида към БСП. Според Томов, неговата партия безусловно подкрепя социалистите, но не получава нищо в замяна. В резолюциите на Конгреса се предлага, за да се ограничи финансовата криза, държавата да подпомогне с 350 милиона лева основни промишлени предприятия. Според социал-демократите има криза на политическата система, която може да се реши с промяна на избирателната система, като 50% от депутатите се избират мажоритарно. Младежката секция на партията пък инициира кампания «Чисто лице». Всички политици да подпишат декларации за тяхното имуществено и финансово състояние. Аз не съм виждал още точно конкретния текст, но всички ние трябва да застанем пред рентгена на младите хора. Всичко да се разкрие за всички нас, които сме в политиката и в публичния живот. Имущества, данъци, сребърна линия, златна линия, т.е. всичко и на нашите роднини. Аз ще го подпиша, няма къде да ходя. Съдиите няма да подкрепят проекта на Висшия съдебен съвет